Търговията между България и Македония бележи ръст от близо 11 на 100 за 2017 година. Износът на България с Македония за последната година се увеличил с 3%. Като причина за това икономическият анализатор Любомир Левичаров посочи подписаният договор за добросъседство между двете държави. Според експерта, интересът към бизнес пътуванията към Македония се увеличил двойно в сравнение с миналата година. На база миналогодишното проучване за бизнес отношенията и бизнес пътуванията, интерес е нараснал почти двойно. Това може би се дължи на договор от края на годината за приятелство, добросъседство и сътрудничество. Общо взето големите инфраструктурни проекти, които предстоят пред двете държави за ЖП линия, газопровод, магистрала. Според данните на експертите, българските компании са изнесли за 9 месеца на 2017 година стоки за близо 300 милиона евро, а вносът е в размер на 234 милиона евро. Статистиката показва, че най-голям дял на стоките, които България изнася към Македония, е в сферата на електроенергията, а най-много от западната ни съседка внасяме медна руда. Като цяло има доста български инвестиции в Македония, било то в банковия сектор, застрахователния, в производството. Общо взето изнасяме от България електроенергия към Македония, нефтени масла, слънчогледово, памучно масло. Вноса ни на стоки от Македония е на медни руди, тютюн, ловно-цинкови руди. Икономическите анализатори са категорични, че положителната тенденция и повишаването на стокообменът между България и Македония ще се запази и през следващите години.